Visitors got to wake up. Следващата се казва Suburban. We'll be right back.
Сега ще изпълним нашия сингъл, който излезе преди две седмици и нещо. Казва се Knuckle Sandwich. Може да го чуете в YouTube и във всички музикални стриминг платформи.
парче. Това е нашето дебютно парче, казва се Агресив.